Екип на телевизия Алфа провери как върви търговията на най-емблематичния пазар в София – женския. Паднали ли са оборотите по време на извънредното положение, успяват ли да плащат найема за сергиите си, продавачите на плодове и зеленчуци и други интересни теми ще видите сега. Трябва да питаме бате Бойко, що няма хора по пазарите, що няма, наймите са същи. И е празен пазар. С 70 лева оборот плаща 70 лева маса. Пред вас беше ли нужно това извънредно положение? Това е инсинуация, това е излишно напрягане на хората. И хората ходят като на стенали коне, особено пенсионерите. Като се огледате, ще видите. Цените при вас паднаха ли сега заради... 80 стотинки здрав домат, ягода 2 лева, какво повече. Банан 1 лев. Как се избиват тези разходи? Висиме тук. Нещо друго имате ли да им кажете? Няколко кам. Ще теглиме кредити и ще си ходим в чужбина. Again. Няма стоки, това е истина. Каквото и да кажа. Няма стоки. Преживявате сега, наймът си стои същия, нали? Абсолютно никой не ти намаля найма. Ни плащаш, кога правиш? Хората ни идват в момент заради така нареченото извънредно. Няма вирус, какво се случва? Не, наплашиха ги явно и затова. Вие вярвате ли в това извънредно положение, че трябва така хора да бъдат затворени, чак такива мерки? Щом господата министри са решили това, че трябва. Ние не мога да кажем нищо обикновено. Щом взимат такива мерки и превентивни? Плащате ли? Трябваше ли стричане? Не, ако и действително има такава зараза, за да се спре да се ограничи, горе-долу, трябва да се вземат някакви мерки. То е ясно, не може да. Кога ли на 300 човека, за които се твърди, че са болни от коронавирус, за което не е сигурен, че толкова? В други държави цифрите са много по-големи и по-късно се взеха и мерки или не се вземат чак такива мерки дръсне като тук. Не, до някъде е добре, за да не пламне, защото ако примерно не се вземат по-рани мерки и пламне, цялата зараза се заразиме много хора и това не е добре. И да го погледнем и този момент, то ни така. Да, този вирус не е толкова по-опасен, примерно от грип Б, който е много по-опасен, а за него не се взеха никакви мерки. За свински грип дори, за птичи вирус и така нататък. Да, за тях не се взеха чак такива мерки. Да, верно. Ами това да ви кажа, всеки власт има ще се решава. Аз моето мнение е, че трябва да се взимат някакви мерки, но чак такива дръсаш ние аз. На ден повече хора умират в България от катастрофи по пътищата, отколкото от този вирус. Трябва ли да спрем колите да се движат? Е, не трябва. Той тук нямаше опашка всеки божи ден, опашка по тон, тон и половина картоф, той мога продаде 500 кила картоф, това е картоф. Няма хора, просто хората ги няма. Цените тук гледаме доста спаднали заради извънредното положение. Не знам, не разбирам. Има ли толкова хора, пазарят ли както преди? Няма толкова. Хората се оплашили, не излизат? Да, не излизат. Сраги, много слаб съм. То не само тук и на борсата, на Слатина също работа, няма никой да ходи да пазарува. Изправяте ли се? Може ли да се плащате на... Не, не може. Трудно е. Правим няколко обиколки, набелязваме си и така. Харесва ни определено. Обаче, ако ви трябва една чушка, не е място, от което да си купите, защото се е само от килограм нагоре, да. Да, и това е като цяло. Че най-ефтиният пазар. Че гледа за хората, за правата на хората гледа, че е по-ефтино, че това, че навсекъде. Нашия пазар е единствения в цяла България, най-ефтиния. И просто е за те това са. Ти не можеш да отидеш по веригите, един килограм домати 2,90, а тук виж един килограм домати 70-80 стенги, краставицата. Добре, че ние работиме за пенсионерите. Ние ако не сме пенсионерите, какво става с тях? Изгасват. Просто, кое си е реалното да си е? Ако затворят този пазар, какво става с пенсионерите? Просто не става. Влизайте, веригите, да видите какви цени са, а идвайте тук на Кирков, да видите какви цени са. Те това е. При посещението си на женския пазар се натъкнахме и на скандал между търговец и купувач. Това е за сок! Това ли ми сложи? Това ли ми сложи? Три портокала ти връща да ми лужа да лъжеш. Защо коментираш? Като ти хареса качеството, няма да купуваш. Ти не ми даваш това качество! Ти не ми даваш това качество! Че малко е голямо ли? Не се занимавай! Не се занимавай! Ти даваш от това качество, ей! Няма! И няма да взимаш! Слимито! Нека да говори госпожата. Нека да говори. 80 стотинки килограма и е много ли? Да. Те колко искат? Значи проблема, защото пускаме ефтино и ни харесва. Иска сама да си го избере. Това е проблема. Кой е моли? Разбираш ли?
Проблема, защото на женския пазар много ефтино и продавам и трябва да дам да се изберат.